Започва поетапното унищожаване на яйцата, в които беше открит фипронил над допустимите нива. Вчера от Земеделското министерство повестиха, че инсектицида е бил открит и в яйца на български производители. Бяха затворени три ферми в района на Горна Оряховица. Цялата продукция беше спряна в складовете и проследена до магазините. Все пак от Агенцията по храните съобщават, че е възможно единични бройки да са останали в хранителните обекти, затова съветват да внимаваме с яйцата, чието серийни номера виждате изписани на екрана. От Асоциацията на активните потребители напомниха, че ако вие имате продукт от заразените, можете да го върнете в магазина, от който сте го закупили и ще ви бъдат възстановени парите. Единственото условие обаче е да пазите вашата касова бележка. Очаква се до няколко дни да излезе официалният доклад на проверяващите от Агенцията за безопасност на храните. Всеки един потребител, който притежава такива яйца, проверил си е печата и те са от тази партида, може да се върне в магазина. Търговецът трябва да му възстанови сумата, която той е заплатил. Не вярвам да има проблеми от страна на търговците. Сега желателно е да се пази касовата бележка. Мисля, че единствено това може да създаде някакви проблеми. Но едва ли хората пазят касови бележки за нещо, което е хранителен продукт, купен преди дни? Така е, ама вижте, така работи системата. Сега, ако човек няма доказателство откъде е купил продукта, нали, той може просто да отиде във всеки един магазин, вместо този, от който го е купил. Така че все пак трябва да влезем в положението и на търговеца. Нали? Така че, може би, хубавия извод за потребителите е, че е важно да си пазим бележките.